се. Здравейте, аз съм Дигзон 32 и в този епизод ще разследваме пещерата, която намерихме. Има кол, да изключа F3. Има кол. Това е епизод 2 от поредицата Minecraft Survival Island. Свършихаме торчите и се връщаме. Взема два торча. Сети отвънка. Това ще взема. Един торч взема. Ето така да го служа. Ще побере тръстиката. Чест айрон. Да служа честа. Ето така. Интересно е. Сент, диска, тъй, наручно стая, ето така, може да се печи желязото. Сложа тази пълка. Ага. Фейл. Спрах клипчетата на Call of Duty Modern Warfare 1, защото т.е. Call of Duty 4, защото ми се бъгна играта и е стрих. И пишете коментари какъв геймплей да започна. Дали ще е такъв с деца стрелят там.
Modern Warfare 2, там глупости. Абе, пишете коментарии. Пишете коментарии на какви игри да почна. Геймплей. Това е. И... Ако ми е приемат винаги крича, съм много доволен или щастлив. Не, ще бъда много щастлив, защото е, това е най-добрата група. Няма, няма по-хубаво от нея. И така дано аз да вляза в Виги Кричес. Късмет и на другите участници, но много бъде. Много имам желание да вляза в Baby Creatures. Така ще паузирам клипа, докато стане сутрин. Чао. Се върне след малко. Върнахме се. Ето, слънцето вече изгрява. На дървото още не е порасно да оберга тръстиката. Много, 8. Тръстиката. Още две има. Ето така. Дървото ще ни е просто. Еми, това беше от мен. Аз бях DXTON32 и в трети епизод ще продължим с пещерата. Да я разследваме и да тогава здравото да е пораснало. Чао!